Премета, виж и кудойте. Да, първо се случи макал толкова близо. Не, няма такъв, купа, няма такъв. Не, микрофонка, не коментар. То няма такъв. Радко пият, става 98-а, средата на есента, значи 28 октомври, в 4:50 минути пуснаха по планета. Тогава нещо планета, бе. Дай друга телевизия. Мога да имало, примерно. Само за фенове планета. Яр, бе. Без да искам, без да искам. Айде, ходи там. Мате ти. Да и го ширам, това е порнография. Те се чал. Вау, и се нарича себе си сноубордист. Майко, преди сега няма такова нещо. Някакъв битбокс на това, само бе. Тиндра. Се сме Мартина. Чакай, благодаря, няма как да не слушаш. Не, но е да слушаш, друго е като си пиян да я слушаш. Тогава всеки я слуша. Като си пиян не слушаш. Като си пиян се плеш. Да. Evo se prijatelj pred mene taka. To? Знаеш ли това? Не, мерси. Ти участваха $500. Не си гледал Mortal Kombat, бе. Не. Да. Джони Кейдж, как спи... Кенги щупи на... Не, горе му щупи на Джони Кейдж шилата. Да. Джони Кейдж беше манекен във филма. Да, дето Люк Кейдж му ги метне във водата. Стана Люк Кейдж, $500, нали? Кани кофет, това е само това. Няма проблем, само жди във водата. Няма проблем, ела си приятел, да ще ти прав. Аз си малко ще Сиони копки. Ти приема малко. Чакай да се възбудя. Те чу на фотоапарата, бе. Руси. Абе, аз снимай, бе. Не, джин. Ти никой не даде имитира. Аз съм разкривача. Излиза от механата. Не, аз съм играч. Изрази се грешно. Виж съм джин тогава. Излиза от менута. Абе, ти не можеш, Мартини, я той да разказва пъти се преди на Джини. И отида така, защото в механата, естествено, няма... В механата няма туалетна. В механата няма туалетна. Има точно две. Но той решава да така отвънка точно 5 днес. Не, не го прави как трябва, никъде. Да, бе, нали аз това как? Отива в пъгъла. Не знам какво ще прави, той казва никой, че ще кажа. Отива в пъгъла, застава така. Не беше така. Не беше така. Ама не го има така. Малко... Не знам какво става. След малко... Ало, вътре как се смея, Ранко? Попривет. И как? В механата нямаше ли туалет? То има, ама... Добре, и кой сега си изми ръцете? Няма да си пипа, аз така така. Да го прави момче, абсолютно аз там. Ама спирта там. Думаме пробно вино. Ама ме добре стомах.